Колко струва трудът ни? Дали наистина получаваме най-малко от европейците? Отговор дава днешната статистика на Евростат. Според проучване за цената на труда в страните от Европейския съюз, едно от най-големите увеличения на заплащането за час е в България. За 5 години между 2008 и 2013 година надницата у нас се е увеличила с над 44%. Най-скъп е трудът в Швеция – 40 евро на час, показват статистическите данни. Средно в Европейския съюз цената на труда е достигнала през 2013 година 23,7 евро, а в еврозоната 28,4 евро на час. Увеличението е съответно с 10,4 и 10,2%. В 5 държави трудът поевтинява. Най-много в Гърция с 18,6%, в Унгария и Португалия с около 5%, Хърватия с 4% и Великобритания с 0,3%. Данните за повишението на заплащането на труда винаги предизвикват интерес и са база за сравнение между държавите на Стария континент, които малко или много вече все пак са едно семейство. Дали те отразяват точно растежа на икономиката и развитието надолу или нагоре в дадени региони, имайки предвид общата картина на събуждане от дългата финансова криза в Европа. Бързият темп на повишение в регионите означава, че стабилността може би се завръща малко или много на Стария континент, тъй като доста други фактори трябва да се вземат под внимание, когато описваме цялостната картина, така че стандарта на живот на дадена нация да бъде точно видян. Неминуемо трябва да обърнем и внимание на повишението на цените на стоките и услугите, също нивото на инфлацията за съответния период, както и задлъжнялостта на банките, които оперират в съответните страни. Не на последно място стои и данъчната система, тъй като едно на ръка е колко получава обществото, но по-важно е колко всъщност остава за него. Въпреки че най-скъпо се заплаща труда в Швеция, не трябва да забравяме и че едни от най-високите данъци в Европейския съюз също са там, близо 60% от общия доход. Цената на труда често е основната двигателна сила на една страна, не само на глобално, но дори и на местно ниво, каквато е ситуацията и в Европа. Разликата в заплащането в отделните сектори на икономиката може да бъде значителна и да служи като магнит за работниците между една индустрия и друга, които получават обучение и стаж в една европейска страна, но предпочитат да работят в друга, където същата позиция носи значително по-големи ползи. Един от ярките примери е строителния сектор. Голямото търсене на имоти, било то за покупка или под наем, вдига цената драстично, което води до по-висока цена на жилищата. Също така парадоксалното е, че когато повече хора търсят този вид работа, това дава основание на компаниите сектора да бъде с по-малко увеличение на заплатите, тъй като желаещите за дадено място са прекалено много. По този начин много повече хора се водят заети, въпреки че няма особена разлика в посока нагоре или надолу на заплащането, а напротив, тази линия се движи или в равнината, или по-скоро надолу. В други области също се наблюдава подобно явление. В сферата на здравеопазването потокът на високо квалифицирани европейски страни също става в пъти по-голям заради по-доброто заплащане. Но въпреки това, цената на лекарския труд е средна и в съответствие с останалите професии в дадена страна не е толкова висока. В Великобритания, например, където всеки пациент има право да използва преводач при нужда от лечение в болницата, големият брой медицински сестри и малкият брой преводачи води до следния парадокс, който виждаме на практика. Има случаи, в които високо квалифицирани медицински кадри и ниско квалифицирани без медицинско образование преводачи взимат различни заплати. Примерите са достатъчно показателни, че Европа е поела по пътя на една, може би, по-социална вълна, която трябва да даде шанс на по-бедната част от населението, преминавайки респективно и към по-социално ниво на икономиката. Не случайно и Германия въведе минимален предел на работната заплата, а Великобритания също повиши минималното заплащане, което трябва да подсили и средната и нископлатената класа.